Здравейте! Казвам се Гюнер Зеки, много накратко искам да ви разкажа за IoT Solution-а, тъй като много хора виждам, че всъщност се занимават с IoT, но може би не много част от хората, които са тук, имаха кой знае колко много презентации за това. На колко от вас ви се е случвало да правят нещо с IoT с отворен код? Не повече от 15%. Това, което е интересното е, че ние разработваме един много, в смисъл, той е много комплексен софтуер, който включва както отворени технологии, така и една част от тях затворени с някои от нашите партньори. И това, което ние се опитваме да направим е IoT Solution, който не е просто поредния софтуер да реплейсне нещо, което съществува, но крайна сметка да иновейтне от самото начало. Един такъв пример е, ако представете си, че сте в един кораб и трябва да прехвърлите огромно количество данни през някакъв бандуит, който е не повече от 12 мегабита. Вие имате не по-малко, да речем, средно 20-30 хиляди, може би и половин милион IoT девайси. И си представете един кораб, който е с толкова кофти интернет и крайна сметка има IoT нуждата да оптимизира, да речем, както казах, ойл. И в същия момент той трябва да може да прехвърли цялата тази информация до headquarter по някакъв начин, reliable. Това беше един от кейсите, където ние трябваше да срещнем истински чалендж. Как всъщност може нещо, което е абсолютно минимално като bandwidth, да прекараме толкова много статистически данни. Всеки един от вас, който иска да се пробва с чалънджа, нека да пробва да прекара данни за половин милион IoT девайси през 12 мегабита без никакво latency. Всеки, който успее, ще се радвам да ми изпрати имейл. Който в момента няма да е много трудно, ако напишете Gruner Zeki и да ме намерите в интернет, но идеята ми беше, че направихме едно много добро решение за това и в момента разработваме много подобен use case и за това ще ви покажа едно видео, което обяснява другия use case на абсолютно същия solution. Решението е направено с нас, както и с наши партньори. Доста голяма част от нея се разработва тук в България, София, конкретно в Intercall. И сега ще ви покажа всъщност една от другия use case, за който ви говоря. Its first steps on the moon. The images were captured with a lens made by Zeiss. When precision is in question, in manufacturing, science, medicine, anything. The answer, accurate to 200 billionths of a meter, is provided by Zeiss. Getting it right. Getting it precisely right. For nearly two centuries, Zeiss has set the standard for industrial precision and optic excellence. Looking forward. Looking further. And innovating to get there. Now, technology is pushing us faster than ever toward a more connected world. Can Zeiss lead the way? They're already there. Zeiss has partnered with Cisco. Innovation and precision are now online. A team from Cisco Customer Experience working with Zeiss has designed an innovative IoT strategy, setting a new standard for Zeiss connected data. Cisco Kinetic enables Zeiss to securely gather more information than ever, putting it to use in ways never before imagined, predicting performance and protecting uptime. Cisco WebEx brings Zeiss technicians and industrial customers together at a moment's notice, enabling innovation on the fly. The result? More advanced products, happier consumers, increased revenues. What they say is true. They don't make them like they used to. At companies using Zeiss, partnered with Cisco, they make them better. Between precision and the pace of business, there's a bridge. Cisco, the bridge to possible. Да, това е всъщност second use case, който се случва абсолютно със същия solution, така че ще се радвам след толкова всеки, който се интересува от IoT неща, да направим малък разговор за това и да видим какво може да направим заедно. Мерси.